Какво мислите за парка, да се строи тук отзад спаметниците? I don't know what you're talking. Where are you from? English. English, Macedonian, Bulgarian, Serbian, what do you mean? Български. No, македонски, причай. Е, то не е леди, също. Може би то не е леди. Македонски, български, не е ли едно и също? Не е едно и също. И как да не? Ето, аз ти говоря, ти ме разбираш, аз те разбирам. Добро, не е важно. Се разбираме. И що сега да сега да ви кажа?